На Гергеов ден времето на Черноморието ще бъде предимно облачно, на места слънчево. Температурите във Варна ще варират от минималните 14 до максималните 23 градуса. Температурата на морската вода е от 16 до 18 градуса, вълнението на морето от 2-3 бала. В Русе, Шумен, Добрич и Бургас ще преобладава разкъсана облачност, минималните стойности там ще бъдат 13 градуса, а максималните ще достигат до 29. В понеделник ни очаква облачно и дъждовно време с възможни прегърмявания, максималните температури ще достигат до 22 градуса. Във вторник ще преобладава разкъсана облачност с максимални стойности 23 градуса. В сряда температурите ще достигат до 21 градуса, времето ще бъде облачно и дъждовно, възможни са отново прегърмявания.